сисата и Щъркелът. Веднъж, след като станали приятели, Щъркелът поканил лисицата на гости. Поседели, поприказвали както е редно и след това стопанинът решил да нагости лисицата. Сипал мляко в гърне с тясно гърло. Надробил хляб и започнал да кани гостенката си. Ха, добре ми дошла, комички. Хайде да си хапнем, що има. Що съм могъл да приготвя. То мъжко шетане, мъжка работа. Не е като женската, ама хапни си. Яш, комичка, яш, да ти е сладко. Лисицата се въртяла около гърнето, обикаляла, облизвала гърлото на гърнето, ама не могла нищо да хапне. Главата й голяма, не може да влезе в тясното гърло. А Щъркелът, нали има дълъг клюн, кълвал, изкълвал цялата попара. Лисицата останала гладна. На другия ден лисицата поканила Щъркелът на гости. Сготвила каша и я сипала в голяма и широка тепсия. Почнала да кани Щъркела. Яш, Щърки, яш, гълъбче, яш, душице. Добре си ми дошъл, да ме поразвеселиш, да се поразговорим. Яш, гълъбче, яш, сладко да ти е, сила да добиеш. Щъркелът само чукнал с клюна по тепсията, нищо не могъл да хапне. А лисицата близала, лапала, докато изяла цялата каша. Когато си тръгнал, лисицата станала да го изпраща и Щъркелът казал. Комичке, когато аз те каних на гости, ти се наяде добре. Днеска да ти кажа право, аз останах гладен. Лисицата ме рекла тогава. Да прощаваш, кумче. Ама да не си кривим душата. Сега, както ти тропа с клюна по тепсията, цялата махала разбра, че ти яде и прияде. Аз, горката, като бях при тебе, останах гладен. Щъркелът засрамено навел глава и си отишъл. От тогава станали врагове.